Скъпи се граждани, скъпи малко воли. Позволете ми на може би най-хубавия български празник да изкажа моята, предполагам и вашата признателност и благодарност към хората, ангажирани в тази велика сфера образование. Не случайно държим нашите учители да бъдат наградени пред всички вас. Не случайно ние като родители се уповаваме на тях. Благодаря ви, скъпи учители, за вашето трудолюбие, търпение, за това, което правите за нашите деца. Аз съм убеден, че вашият труд не остава неоценен. И понеже ми струва, че е редно дължимото да го отдадем точно на представителите на образованието, предлагам да поканим първия номиниран за награда и да го аплодираме. Благодаря ви. Весел празник! Започваме с приза учител на годината 2023-та, категория учител от детска градина, Райна Хаджийска, завършила магистър предучилищна педагогика и специална педагогика в Югозападния университет Неофит Рилски в Благоевград. През септември 1984 година започва работа като детски учител. От октомври 1996 след проведен конкурс е назначена за директор на детска градина Калина, град Дупница. Благодаря на общината и на господин Чимет, не съм толкова висока, за наградата и я приемам като признание за работата на целия колектив на детска градина Калина. Вече 70 години детската градина изпълнява своята мисия да осигурява добри условия за своите деца. И в студ и пек, и през социализъм, и през комунизъм, и през демокрация. Детската градина се е променяла, но винаги е запазвала своя облик. А той е хората, които работят там. Благодаря им и тази награда се дължи най-вече на тях. Това, което съм наследила от моите предшественици, благодаря ни по повече си тук, е задачата да подбирам хората, които назначавам. Това е правила Попова, това са правили хората преди нея, това правя и аз и това е основната причина за успеха на детска градина Калина. Хората, бъдете здрави колеги и нека да са ни здрави децата и техните родители. Само това искаме, другото сами го можем. Thank you.